а междувременно ще движим с фестивали, ще движим с независими артисти, страхотни, млади, имащи нужда от вашата подкрепа, изпълнители, които се радвам, че така ще намерят топъл прием в Благоевград при всички вас. Давам си сметка, че не изглежда много интересно, най-вероятно и не звуча много интересно, затова искам да поканя на сцената нашия първи изпълнител, който си е много наш. Моля ви за много силни аплодисменти за Георги Байрактарски Айши. Така, още малко! Оставам ви на него да подкрепя за останалите артисти, ще се чуем след малко. Ай, Жор! Различни светове се срещат, различни чувства те усещат. Беше просто са ученичка, все е много тиха, гледаме с усмивка. Глупави въпроси все ме пита, иска да говорим, не знае за какво дори да спорим. За нея все едно и не разбирам, тя започва разговора. Спаме в чата, докато не отговори. Това е песен за моето недалечно детство, 5-ти клас. В момента съм на 17, така че това не е много далечно. За моя квартал Струмско. Не се прави, че не знаеш, оме. Не се прави, че не знаеш. Не се прави, че не знаеш, оме. Това е Струмско. Не се прави, че не знаеш. Не се прави, че не знаеш, оме. Когато бях 5-ти клас, бяхме аз и моите хора. След даскало по цял ден сме на двора. Нямаше умора, само с тях си играя. Без пари в чоло обикаляхме квартала. Саща глупави бели, забъркахме се в беди и казвахме шеги. Не можем мирно да седим, така беше цял ден до късен час. После питахме дали може да остане в нас. Усливаме до край, нека бъде шумно. Няма да спи никога вече в Струмско. Изглеждахме невинни, но умът ми корумпиран. Коптърски мечти, хвърля термина филмиран. Живота беше филм, не бях проблемно дете. Филмарите бяха тези, които искаха проблем с мен. Срамежливо дете с огромни мечти, остави ме да живея в детството ми. Не се прави, че не знаеш, оми. Не се прави, че не знаеш. Не се прави, че не знаеш, оми. Това е Струмско. Не се прави, че не знаеш. Те тук 100% са от Струмско. Не се прави, че не знаеш. Не се прави, че не знаеш, оми. Царете на улицата беше пълно с деца. Пазете тишината, ние сме против това. Ламбото е колело, в ръката с патлак. За нас не е играчка, бунти бит на топак. Професия, гангстер в раницата, учебник. След даскало, това беше нашия делник. Детската площадка беше наша територия. И виждаме целия Струмско през нашия мерик. Не сме играли криеници, всеки беше бандит. Нямаше коненица, имаше Гроув Стрит и на всяка жица имаше кецове високо. Маркираме улицата, знаеш, носи графити. Удушумни струмски нинджи, решим на воен старци ни гонят. Кажи ми как да останем анонимни. Не ми давай съвет, защото няма да слушам. Не ми говори за това, защото чиш не ми пука. Не се прави, че не знаеш, он. Не се прави, че не знаеш. Не се прави, че не знаеш, оми. Фай. Не се прави, че не знаеш, оми. Не се прави, че не знаеш. Не се прави, че не знаеш, оми. Аз и моите хора бяхме неразделни. Седми класа към края си, нужни са промени. Дойдоха бързо, спряха да ме зачитат, с имена ме наричат. Почват да обиждат убийцата Русия, при то моите рими и песни. Уж тези години трябваше да са лесни. Със сълзи в очите, тичам из квартала. Отивам на гости на баба. Направи баница и избърза моите сълзи. Сякаш беше празник за боси, играхме игри. Все пак реших да я питам аз за съвет. Какво да правя с тези хора за напред? Тя каза думите, Георги, думите са всичко. Бъди истински, бъди истинска личност. Дано ме чуваш, но нека истината кажем. За някои хора не си струва да плачем. Както и красивата червена роза има боли, така ще имаш всякакви добри и лоши спомени. Ти си добро дете и виждам ти разцвета, но хубавите ябълки ядат ти прасете. Затова внимавай на кой си даваш време. Пази всяка секунда, това го знае перфектно. Каквото и да правиш, знам ще има успех, защото си сериозен човек и Бог е с теб. Слушай сега как ми се слади си колана, палиме, караме, отиваме в квартала. Музика до край, най-вече на светофара.
ясно, има още на къде. Все пак съм още срамежливо дете. Има още какво да уча. На дозина теми не разбирам що Кол се извини на Кендрик. Още не разбирам как работи света, как работи човека, как работи съвестта. А по него е трудно, докъдето стигна аз, ще крещя струмско. Аз съм бял момче, страпа справям се добре и въобще не ми пука дали ти харесва или не. Не съм Ванила Айс, нито Еминем, но ако имаш проблем с мен ще бъдеш изтушен за всяко мое постижение. Да гледат с презрение, да ви виждам песни удовлетворение. Явно имах прекалено много търпение, сега наричате моето завръщане възкресение. Нямам рапър за закуска, дори да нямат вкус. Рапа без мен, Библията без Исус, е всеки фристайл. Не гледат изумление, рими са си без музика, няма значение. Изтъпление и отървение, най-добрия. Не искам да се хваля, но не искам да го крия. Пия шутове, носи напрежение. Принца на рапа усещаш земетресение. Усещаш, усещаш. Как така не разбра? Отново пак. Най-добрия от това. Само факт. Живея живота си на бързи обороти. Движейки се бавно, сещам всякакви идиоти. Когато ме видят, започват да ме викат, но никой от тях не смее да ме предизвика. Нека ме мразят, за мен са просто заден фон. Дай ми микрофон и ставам рапър Мегатрон. Шапката назад, на врата ви си верига. Слушам само рап, използвам думата. Думи са жаргони, всички аматьори следват моите закони. Експерт в рапа и във всичките му сфери. Служа като Марая Кери през декември. Поезията е част от мен и винаги била. Лириката няма лимит, качвам винаги нива. Като всеки нов сезон на някаква анимация. Земетресение, нека чуя овация. Така не разбра, знаеш ли какво е това? Най-добрия от това. Най-добрия от това. Албума този ноември, апострофи ISG.Байрактарски, Spotify, YouTube търсете. Огледалото пак се намръщи нещо, но всеки ми се усмихва. Това е доста смешно, трябва да закупи, за да спечелиш се пак. Избирам между мен или целия свят. Малко и ответе за сега, има ли лошо в това? Съдбата бавно се разкрива, за сега не е зла. Не знам, живи здрави, ако съм жив съм добре. Но често и тъслото за доброто дете. Строя мостове към хората, които ги горят. Стоя буде много късно, не мога да спя. Може би изхарчих целия си късмет. Трябва да се правя, че всичко е наред. Живота ме тества с всяка ситуация. Ако сторя нещо, чупя моята репутация. Живота ме тества с всяка ситуация. Ако сторя нещо, чупя моята репутация. Живота ме тества с всяка ситуация. Ако сторя нещо, чупя моята репутация. Живота ме тества с всяка ситуация. Ако сторя нещо, чупя моята репутация. Съботневниче, печестите фратка с рими. Нещата се променят, но остава същите, нали? Мастилото се разпича и се размазва. Апелия лист бързо потъмнява, не само заради химикала, но думите на него ми се разпиляни, подреждам ги като лего. Параноя, искам метаноя, течам, но не мога. Всички около мене сякаш бродят. Добрият човек, като пред мен, доброто име нищо повече от смет. Доброто се връща, викам лъжа. Огледалото не отразява хубави неща. Сори за моите обноски, те са ми основни. Виновен е морала на Георги, но главата гори и често мразя я. Но ако сторя нещо, чупя моята репутация. Живота ме тества с всяка ситуация. Ако сторя нещо, чупя моята репутация. Живота ме тества с всяка ситуация. Ако сторя нещо, чупя моята репутация. Живота ме тества с всяка ситуация. Ако сторя нещо, чупя моята репутация. Живота ме тества с всяка ситуация. Ако сторя нещо, чупя моята репутация. Голяма репутация. Трябва да надхвърля вашите очаквания. И защо? Кога не съм бил повод за гордост? Нещата бяха лесни да се кажат, са е сложно. Напълно разбирам, не съм спригав, само като съм сам. Ама тогава е различно, нали? Разбираш ме, нали? Кажи не поудявам, проф не знаят като спитани. Не искам да се излагам, не казвам, че съм актьор. Аз съм режисьор, искам да ми хареса сценария този нов. Защото ако нещо уволня сценариста и цялото ми студио ще изпаде
в криза или ги по-добре да премълча. Защо трябва да споделям с тях дъжда? Не искам драми, искам ума ми да спи. Сега разбирам, що Джей Кол се извини. Живота ме тества с всяка ситуация. Ако сторя нещо, чупа моята репутация. Много шум за IG! Дами и господа, Грингот! The G.O.A.T. Има ли хора, които кефят на това, кое се случва? Още веднъж много шум за IG! Много е хубаво, че има такива млади изпълнители, които вкарват смисъл в нещата, които правят, и аз много се кефа на тия работи. Те си като хаче, сцената бегето, кукриското хаче. Влизам и без майчек, став и е чайче. Търпам и ушите, великанското зайче. Искам кеша, пълна каса, сисицу казаха да сме заедно на маса. Секта в паса, чепи кола баса, тая върху само за украса. Не съм скандален. Всички останали